Здравейте, Краси Вуцова с финансово здраве. И една тема толкова важна, а всъщност пренебрегвана – сигурност. Нещо много повече от спокойствие. Сигурността е свобода. Да вземаш решения без страх, ако нещо се случи, да вземаш решение, защото освен план имаш и резервен такъв. Или дори да се случи нещо, ти знаеш, че си направил всичко да защитиш себе си и семейството. Лична сигурност. Най-вече вяра в себе си. Финансова сигурност. За нас и парите ни. Днес и утре. Социална сигурност. Ще имаме достъп до здравеопазване, образование и голяма пенсия. Национална сигурност. Мир и суверенитет. Информационна сигурност. Няма да ми хакнат Фейсбука. В знаменитата пирамида Маслоу е поставил сигурността веднага след оцеляването, така че дори да не осъзнаваме, ние носим дълбоко в себе си. Пожелавам на всички сигурно за днес, за бъдещето, инвестиционна застраховка живот и спокоен сън, без тревожни мисли в 3 часа през нощта. А вие какво правите за вашата сигурност? Спокойна вечер.